Намираме се в хотелската част на Орлова скала. Ето е стаята ни, номер 8 на втория етаж. Да покажа какво е положението с банята. Изглежда много приятна. Така. И тоалетната е прилична. Да погледнем и самата стая. Всичко е направено от дърво. Създава много приятна атмосфера, свежо. И много красива гледка. И да погледнем най-важното. Гледката отвън. Едни невероятни скали пред нас. И също така много приятни къщурки. Ето има към 4-5 къщурки, освен двуетажната сграда, къде сме ние. Мирише на дърва. И мирише на дърва.